Една от тенденциите, които, разбира се, виждаме в последните години, потребителите обръщат все по-голямо внимание на устойчивите решения, на екологичната страна, на билото опаковка, доставка, различните методи, които са свързани с цялостния процес по покупката. Ако трябва ни да обобщим по някакъв начин, в изключително наситена среда потребителят търси бърз и вълнуващ опит, като не прави компромис с етичните си стандарти. Световните тенденции по отношение на иновации и технологии. Лично отношение и персонализация. Отново, както казахме и по-рано, потребителят търси това лично отношение, иска да види продукт, който е лично за него, да си мислим, че ние знаем всичко за него и по този начин го адресираме. И по този начин се изгражда много близка връзка с бранда. Конверсационен маркетинг, или на английски conversational marketing. Потребителят иска да води разговор, той иска да бъде чут, иска да си говорим с него. Затова всъщност и в това поле чат-ботите и всичко, което е свързано с бърза комуникация и активна комуникация с потребителите, започва да става все по-голямо изискване от страна на пазаруващите онлайн. Омниканални продажби, т.е. клиента иска да има един унифициран подход. Дали ще пазарува през приложението на телефона или сайта, или друг тип електронна среда, той иска да получава един и същи опит, едно и също усещане за цялостния процес, а не да се чуди, ама трябва ли пак да си въвеждам всичките неща, прехвърлят ли се данните ни чисто като мен, като както казахме лично отношение, те трябва да знаят вече това и аз не трябва да въвеждам едни и същи пароли или информация по 10 различни начини. Добавена и виртуална реалност. Все още може би това е едно от направленията, които в България специално не са на толкова предно ниво, но това все по-активно се застъпва в световните тенденции. Потребителите вече са склонни и по-скоро имат възможност да изпробват продуктите, които, наречем, купувам си рокля, аз мога да видя как ми стои тази рокля. Такъв тип технологии ще стават все по-изисквани от потребителите и вече на Запад се вижда прогрес в тази насока. И също така, увеличаване на абонаментните модели. Това е една от тенденциите, които поне на Запад изглежда, или поне в света, да не казваме само на Запад, нали, но в света изглежда като нещо, което потребителите започват да очакват. За България също виждаме някакви индикации, но със сигурност има още поле за бъдещо развитие. Така че потребителят очаква да бъде включен в едно по-емоционално, по-динамично и по-ангажиращо изживяване, като имаме фокус върху взаимодействието с потребителя и засилване на връзката с потребяваните продукти и услуги и бранда като цяло. Това ще видим как всъщност по-нататък го идентифицираме и в данните за нашата страна. И последно, за да приключим със световните тенденции, малко по отношение на 4, 5, 6, 7, 5, колкото и да са, според теорията на маркетинга, да видим всъщност комуникацията. Виждаме важността, засилване и очакване на засилване на инфлуенсър маркетинга, като тук по-скоро вече фокуса се обръща повече към микроинфлуенсерите, защото те са с много по-ангажирана аудитория, това лично отношение, за което казахме, и виждаме, че тенденциите очертават по-активна роля на инфлуенсерите. Съдържание с фокус върху преживяването. Не искам аз просто да купувам нещо, аз искам да изживея нещо, искам да имам емоцията в целия продукт, да бъда обвързан с цялостния процес, да бъда въвлечен. Извинявайте. Разнообразие от начини за разплащане. Не искам само да имам възможност за наложен платеж, искам да имам разнообразие и това да ми е активно винаги. Тоест не да имам някакви условия. Адаптивност на моделите за доставка. Както виждаме и в България, вече започва да става доста диверсифицирана средата. И също така не трябва да забравяме, потребителите искат да бъдат, както казахме, чути. User-generated content. Отзиви на потребителите. В момента, в който те не са доволни, те го казват. В момента, в който търсят продукт, те четат. Искат да видят какво са изпитали други хора. Така че user-generated content от една страна привлича тях като възможност за активно, за активен принос към бранда и в същото време като пасивни потребители на тази информация.